Да си облека ли лилавата рокля, за да се чувствам като новородена пеперуда? Или един стилен гащеризон, който да си отива с очите му. Не, че подбирам толкова де. Да. Скреч! Искам ти мнението. Ако не си забелязала досега, в момента те игнорирам. Така ли? Това заради раницата ли е? Обичаш миризмата на старо, нали? Кой не я обича? Но става дума за Оли. Какво? Оли? Светът е пълен със странни, дългокоси разбивачи на сърца като него. Защо не избра Джереми? Джереми плюе като говори и се смее като тюлен. Знам, перфектен е. Виж, мисля, че ще променя Оли, Скреч. Докато приготвяхме салона, не е говорил за духове. Това е прогрес. А и колкото до ловуването, наистина ли смята, че са заплаха? Тук сме с ексклузивни кадри от най-новото изобретение на сестра ми – спектърна примка. Гарантирано спира духовете на място. За теста ще използваме балон с пудинка вместо истински духове. О, леле! Балонът беше лош избор. Но банановият пудинг е супер. Виж лицето му. Много смешно, но пак е лоша идея да излезеш с ловец на духове. Това не е среща. И не знам дали ще ми донесе цветя. Взех тези издръжливи местни цветя за теб. Не е ли среща? Защото виждам, че ти е купил цветя. Съжалявам за бъркотията. Ще се свиете малко. Нямам против. Аз имам. Поне в раницата мирише на старо. Дами, добре дошли! Дарил Маги, честният победител в състезанието. Ако имате нужда от нещо, аз съм на вашите услуги. Ами, ние нямаме матча. Това е специален чай за нашите гласове, но сигурно нямате корейски магазин тук. О, мога да намеря всичко. Това ми е силната страна. Няма ли да правим това, за което сме дошли, а именно да работим и да не се отдаваме на романтичните клишета на училищните танци? Да, няма нужда от това. Ще видя дали лампичките светят и дали има достатъчно пунш и дали в кабинката има филм. Видя ли, Скреч? Това е платонично. Ще се погрижа да е така. Признавам, има нещо в теб и така привличаме. Неусетно се влюбвам. И доста странно е, нали, сред неловки погледи и опора изгубвам. Не мога да заповядам на моето сърце. Няма как изобщо този порив да спре. Може би ще опитат да заставят